с асоциация. Това разбирате ли? Да. И дойде тук, хвана му за ръката, вика, сядаме на футуела. Има ли да един футуел пластмасов? Да, има. Докарайте тук това футуела пластмасовия и му накара да седна на него с големи болки аз. Значи нямах толкова болки преди. Но болките се усилиха, защото спрях да се движа и коленете бяха подути. Просто и унес демони, това бяха явни телосини, които аз ги видях. Такива има много, в които демонизиране. Значи, в човек като тебе влиза демона,